Здравейте, милички! Абе, не ви ли се струва, че нещо много често взехме да протестираме? Тая зима излезнахме на улиците заради един безумен бюджет. Няколко месеца по-късно излезнахме на улиците заради следващия безумен бюджет. Зимата на студа борехме модела Борисов-Пеевски. Не ни харесваше, че парите от данъците ни ще отидат в джобовете на едни олигарси. Каква изненада, че няколко месеца по-късно излезахме, за да не отиват парите ни в джобовете на други олигарси. Поради някаква причина решихме да защитаваме парите за майки, деца, пенсионери и лекари. Добре, това не ви ли се струва като някакъв странен идиотски сън? Не ви ли се струва, че живеем в някакъв абсурд? Защо протестираме за едно и също? Имаме ново правителство, а протестите са за абсолютно същото. Може би причината е, че ние трябваме на политиците веднъж на 4 години, а на тях им трябват олигарсите всеки ден. Защото схемите трябва да вървят. Има едно вечно разделение в обществото на политическа класа и, да кажем, народ. То винаги го е имало. Може би винаги ще го има. Но според мен даже това не е проблема. В крайна сметка на кой му се занимава да чете суматия нормативни актове, кое как се прави в тази държава, на какви изисквания трябва да отговаря и всичките останали простоти. На мен лично не ми се занимава с това. Предпочитам да прекарвам времето си по друг начин. Но има една огромна разлика между обществата. Това е колко време отнема на политиците, за да чуят гласа на народа. Колко време им отнема да падне стотинката и да разберат какво трябва да правят, какво ние искаме те да правят. По принцип всеки протест идва добре дошъл на опозицията. В крайна сметка те са опозиция и ще се съгласяват с всичко, докато вземат властта. Като я вземат, всичко ще тръгне по-старому. Или поне при нас очевидно е така. Справка, протестите зимата и протестите сега. Това прави ли обаче протеста на опозицията? Означава ли, че протестът е техен? Определено не. Защото иначе щяха да изпълнят волята на народа, когато дойдат на власт. Нека направим малка стъпка в страни. Може ли да ми кажете, това какво е? Така, грешен отговор. Това е едно парче хартия, напечатано по някакъв начин. Да, това е една по-специална хартия, която е напечатана по много особен начин, окей, но все пак е парче хартия. Причината да знаем и да ползваме това като 50 евро е нашата обща вяра, договора, който сме сключили помежду си, че това са именно 50 евро. Без тази вяра и без това съгласие, това ще продължава да бъде просто едно парче хартия. Защо го приказвам това? Защото демокрацията е абсолютно същото нещо. Демокрацията съществува само когато ние вярваме в нея. Тя работи само тогава, когато всеки един от нас
когато нещо не му харесва, е склонен, се чувства задължен да отиде, да излезе някъде, да протестира и да заяви точно какво иска. Демокрацията съществува само единствено тогава, когато вярваме в нея. Гадна работа. Сега, за да съществува тази демокрация, по принцип има много други помощни средства. Примерно, може би знаете, в САЩ има така наречените праймарис. За да не се налага хората да излизаме и да протестираме, както изборите са на 4 години, по средата на този период тия хора са решили, дайте да направим едни вътрешни избори. Излизат там всички политици, слагат по една кърпичка и на софрата подреждат какво те искат да направят, какви са техните ангажименти. Пък ние, видите ли, избирателите, така пообиколим пазара и кажем, той ще, той ми харесва. Това, което той иска да направи, за това ще гласувам. Това би ли ни помогнало? Сигурно. По тая тема Атанас Шарков има много добра идея, мисля да я включи в описанието. Даже трябва да я включи в описанието. Но нека се върнем на протестите. Аз лично бих се радвал да нямам никакви причини да излизам на площада и да протестирам. Мечтая за това. Мечтая да си живея така спокойно в живота, да се виждам с приятели и да излизам, защото да се вижда с тях и да прекараме спокойно и приятно времето си. Ама не. Явно или ние, или политиците, а най-вероятно всички заедно, сме решили да настъпваме тая лопата докато можем. Затова лично аз бих ви предложил да спрем с тази практика. Хайде да се посъберем следващия път достатъчно добра група хора и да изградим в себе си една такава демократична мисъл, да всеки път, когато някой сгази нещо от тая мити политическа класа, без много подканяне и без много зор, да фанем пътя към паветата и да им обясним точно какво искаме и какво не искаме. Та понеже като гледам новините, още протести ще има против Радев, защото то бива простоти и бива, ама това просто минава всякакви поносими граници. Моля ви, най-сърдечно, имайте ето тези неща в предвид. Ако искаме да живеем в демокрация, ако искаме да живеем нормално, каквото и да значи това, ако не искаме да протестираме през няколко месеца за едни и същи глупости, като има протест, елате на паветата. Елате и протестирайте с нас. Това е изключително важно. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви безсмъртие.